Какво трябва да очаква пациент след вадене на долен мадрец? Долните мадреци създават повече проблеми в сравнение с горните. Болката най-често е между 4 и 7 дни, като ако тя се задържи повече от 7 дена, доктора ще поиска да ви види и да погледне раната и може би ще назначи антибиотик. При долните мадреци много по-често се появява отток, който е най-голям между втория и петия ден, като след петия ден той лека по лека започва да спада. Възможно е да се появи синина на бузата, която при пациенти с по-светла кожа и по-светли очи може да пожълтее, като това изчезва след около 2 седмици. Възможно е да се появи локално подуване на лимфните възли от страната, където са ви извадили мадреца. Това е напълно нормално, като то най-често преминава също след около 2 седмици. Много често при вадене на долни мадреци се появява ограничено отваряне на устата. Пациентите не могат да отворят до края. Най-често това започва да преминава след 10-тия ден, като до 2-3 седмица вече пациентите започват да отварят напълно нормално. 1 на 10 човека дига температура при подобен тип манипулации. Ако тази стойност на температурата е до 38-38,2 е много вероятно да е свързано с самата хирургия. Но ако е над тази стойност, за съжаление по-вероятно е да сте хванали някакъв вирус. Това са най-честите неща, които може да очаква пациент след вадене на долен мадрец. Благодаря ви за вниманието, аз съм доктор Стефанов.